Прекрасен матч се оформя тази вечер. Матч с стълби, маси, столове и хора. И слонове. Ще бъде страхотно. Нямам търпение да го видим. А ти? Нямам търпение за тази вкуса баница. Не накрая да опитам. Аз продължавам да не мога да разбера, защо ни викнаха за пореден матч, но както и да е. Да, не са ми платили още за първия, чакам да си кажа. Точно Войвода! Ти слезе от Балкана най-накрая. Да, аз имам два дома. Балкана и България. Точно така, точно Войвода. Много правилно. Ти си най-големият националист, който знам. Можеш ли да рецитираш малко от химна на България? Ден денувам, пътища потайни, нощ нощувам, кътища незнайни. Ей! О, не, това е слона. Спокойно, спокойно. Остави оръжието. Ще се разберем като мъже. Съгласен? Знаеш ли, както ми взе титлата, тук настъпиха някакви промени. Има една константа на този свят и това е промяната. Но мога да ти гарантирам, че срещу нея всеки път ще има съпротива. Але давайте, момчета! Пази се, Кришо. Добре дошъл в новото ЖК Борово. Точно.